Здравейте! Добре дошли в моят шоу Христчо. Аз съм Христчо и днес ще ви науча как да правите хартиена кутия и да рисувате Оскар. Ще ви потрябва 2 хартиени листчета и едно листче. Започваме с хартиената кутия. Взимате листче обикновено, сгъвате го наполовина от ляво надясно, отваряте го, сгъвате от ляво към средата и от дясно към средата. Сега ще ви покажа как. Това да излезе така. Добре, след това отваряме го, изгъваме отгоре надолу. Ето така. Отваряме го, изгъваме отгоре към средата и отдолу към средата. Ето така. Сега, сгъваме триъгълници от тук до тук, от тук до тук, от тук до тук и от тук до тук. Трябва да ви излезе формата на американска футболна топка. Сега, сгъваме по този начин. Ето така. Сега, сгъваме така и го отваряме лекичко. Сега сгъваме, където не е станала добре кутията. Ето така трябва да излезе кутията. Искате грапака, правите същото и го вкарвате. Готово. Сега ще нарисуваме Оскар. Много е лесно. Рисуваме първо дух. Ето така. После рисуваме му очи. После уста. Сигурно няма бързати и ще го направите хубаво. Сега рисувате триъгълник от тази страна и изтивате малко да го нарисувате добре. Сега ще ви покажа как. Ето, остава косата и дрехите. Рисувате както искате. Сега ще ви покажа как става с мене. Ето. Пишете отгоре Оскар и подписвате от тук. Готово. Сега, не остава много време, така че ще... Ой, не. Забравих нещо. Момент. Опа! Трябва ли да взема хартия за WC? Чао, чао! И ще се видим друга седмица. Чао!